съм Теодора Цончева или просто Теди и отново е време за Коледа! И що е време за Коледа? Значи е време за традиционния ни коледен шопинг, на който тръгваме след малко. Искам само да ви кажа две неща. Първо, ако смятате, че на който и да е шопинг няма как да намерите нищо по-добро от моя мърч, първо ще прави. Ако искате да го разгледате и да си вземете нещо от него, линка е долу в описанието и в първия пиннат коментар под това видео. Може да си намерите всякакви неща. Имаме свичери, имаме тениски и шапки с моите партньори от Sunday Habit, които са прекрасни. Така че вижте мърча, независимо дали сте момчета, момичета, малки деца, големи хора, има за всеки по нещо. Намерете своето нещо. А сега, второто нещо. Време е да ви ударя с умопомрачителното ми коледно интро. Да тръгваме! Моите любими коледни шалове. Добре, да започнем. Внасят коледен дух от самото начало. Не мога да взема само сребърен, ще взема и златен. Съм готова да започвам. По-тежката част от пазаруването, но за да не ме гледат хората странно, мисля за сега да ги сваля, но всички знаете как ще ги нося по-нататък. Въпросът е, дядо Коледа ли искам или баба Коледа? Ами, винаги когато имам колебание, взимам и двете, така че ще ги взема и двата. Какво по-добре идея за коледен подарък? От декоративен коледен подарък. В смисъл, вътре няма нищо. Обаче, поне може да поднесете нещо красиво на някой, макар и реално да не му поднасяте абсолютно нищо. Така че, стратегически добре ще го взема. Става яко катастрофа. Защото тия коли са твърде бързи за такава малка писта. Окей, спечелена съм. И понеже очевидно се взимах по две, защото две са изложени и аз ще взема. И продължаваме! Трябва да нося само теб. Така че другия път ще се върна за теб. Купувам сите. А може ли? Аз много ви благодаря. Много благодаря. Ние благодарим. Цяло весели празници. Само е. Айде и ти пускай. Идеално. С един куршум си купуваш и коледна топка за украса и баскетболна. Да играеш с нея. Моля, уважаемите клиенти, да не отваряте опаковките на продуктите, тъй като това нарушава целостта. Стоките може да се таксуват, ако не... Ще го взема. Ще го взема. Ще го взема. И
Тази ще взема. Коледни кърпи. Ще взема тази. Аз май... Пак почнах да пазарувам безразборно. Не ми пука Коледа. Не ме съдете. Научихме хореографията. Виновно. Когато миналата година ми връчихте тази статуетка за най-добър ютубър на 2017, не може да повярвам. Но тази година съм дори още по-изненадана и развълнувана. Искам да благодаря на всички фенове, на мама, на приятелите ми, на всички, с които имах възможността и удоволствието да работя. Толкова ме трогнахте. Дълбоко съм развълнувана. Благодаря ви, ютубър на годината. Окей, това ме много коледния сектор в магазина. Карнавални маски никога не са излишни. Може би черна, по-неутрална. Сега... Къде е количката? Количката ми изчезна. Извинявайте, това е моята количка. Моля? Това са досущ нещата, които аз си взех. Това е моята количка. Нещо доста дълбоко сте се излъгали. Това е моята количка. Вие сте ми откраднали количката, казвам ви, че е моята. Ако обичате, оставете ме на мира. Дайте си ми количката. Пуснете ми количката веднага. Ще извикам охраната. Това е моята количка. Тази си е моята. А къде тогава е моята? Ето там. Да, моята е. Много се извинявам за причиненото неудобство. Как мога да ви се реванширам? Просто не ме заговаряйте повече, си гледайте количката. Окей, хубав вечер! Време е да завършим тази годишния коледен шопинг и ще го завърша с покупка на еленски ушички. И с тях съм готова да се ориентирам към касата, където кой знае каква сметка ме очаква. Да вървим. Добър вечер. И сметката ми ще е около 300 лева. Сърцето ме боли, но съм подготвена. Вече го очаквам. Благодаря ви, че гледахте видеото ми. Ако ви е харесало, не забравяйте да го споделяте с приятели. Да ми дадете одобрението си под формата на палци нагоре. Също така не пропускайте да се абонирате за канала ми тук, защото правя нови видеа. Всеки четвъртък натиснете и камбанката, за да разбирате първи, когато кача всяко свое ново видео. Ето тук може да видите предишното ми видео. Тук може да намерите линка към ето този мърч. И не пропускайте да ме последвате в социалните мрежи. Сега ви пожелавам много хубав ден. Хаштаг NoHateland и до скоро!